3, 2, 1, старт! Игри, гейминг периферия, книги, мърч, играчки, пъзели. Всичко това може да вземете от Озон с промокод GF19 за 10% отстъпка, като така помагате на мен и канала. Здравейте на всички и добре дошли, и днес ще ядем и по-точно ще опитаме военна храна. Така, срока на годност на това нещо си няма идея до кога. Тук имаме меню 6, което е биф тако, и тук имаме меню 18, което е биф равиоли. Така че ще видим какъв е на вкус, какво има вътре. Значи това е за United States, т.е. храната американска, за военните в Америка, и нека видим какво има вътре. Така, е човек е на тебе. Тук само това нещо имаме вътре, повече не. Не знам колко виждат, защото е доста далече. Ето, който оплик, който не. Ама си имам първо. Положи, че съм дълги, ето да имам. Ма, айде, много студено на камеки. Това много добре, ако дай и нос. Добре, айде. Така, първо имаме една лъжичка. След това, тук имаме, какво имаме тук? Че ли имаме нещо? Чиз спред. Чиз? Чиз. Не знам какво спред. Имаме шкавалче малко. Това тук е hot breathing bag. Breathing bag. Това май се пълни вода в него, или не? Това се пълнеше вода, нали? Това пълните вода вътре и затопля. Значи това е какво правим, не знам, топля. Не, бе, виж, е бие, какво имаме. Ами това е затопля. Това е нещо за затопля. Тога това какво е? Това е някакви фигури. Не, си. Така, тук имаме тортила. Тук имаме две дъвки. Две дъвки, сахар. Е добре, твоето бе изглежда по-хубаво от мен. Едно за еднакво. Ама който е по-наредено. А това нещо трябва да... Храната. Бифа. Така, лъжичката. Мари, това е така смърт, как е ти. А пив ти това? Мотнек сос. Какво? Айде да почнем от някъде. Не знаю какво е. И при мен е чиз. Което изглежда... Аз почваме с това. Тук имаме... Това какво е? Биф тако. Какво е това твое? Моето е... Мъфин. Чок. Банана. Е, това е чок и банана, е. Я е тортила. А, ви гей, това изглежда хубаво. А, то се разпадна, бе. Думо. Да не се еде пред това. Я, тя е пока на пила. Е, това е мъфин, бе. С банана. Между другото е хубаво. Това върна много хум. Аз имам вкус на кораби. Та искаш още? Да, запази, за да се разпочва и трябва. Дай да отворим това. Това е това. Не знам. Това е някакъв чипс, според мен. Мислиш? Това ще видиш. Те е ръка върпиш. Да, пъстъц. Това са... Някакъв микс. Ама микса. А какво пише? Те е ръка върпи. Трейл микс. Това е добро. Има кашу. Те големите не ми да са. Кои? Ето. Да, по-ми хареса. Добро. И прите ни клечо. Да, тук си. Това са кубите ни клечки. Тук имаме... Какво е това са? Имаме кафе. Кафе. По-шумно правим. Лепечки за зъби имат, че ти е по стъци. Какво? Това е сол. Това е... А за кафе. Това е мокъв. Това е сметана. Да. А, това е за кафето. Да. Захар и двете дъвчици. При мен трябва да готвим на едно. Гледи го, бе, човек. Това сам изглежда отвратително. Я от мен изглежда добро. Жива. Прилича ми на луканка. Да, ама не много дебела луканка. Така трябва да. Не.
лудиците и Мелиса. Можаваш поред те. Да. Ти си пръв. Добре, аз съм пръв. Али. Мериш точно Лукан. Лукан. Да, е сюда към бруцата. Добро е хво. Да, прави. Много везам за добитъл. Не, добро, но трябва ще кажем нещо, да го ядеш ти. Бей, това съм брат. Ужас. Тя е, че ми заседна. Тя си чакай сме отворени. А? Бисквит. А, това трябва да сирене. Я да е тук. Бисквит. Това буквално е като кръстоска между бисквити. Това ми прилича на киното. На начос. Ама много чупи. Какво ще кажеш? Слагаме. Гледай, бе, не се прави така, бе. Гледай, бе, защото чекай, бе, да си гледат клипове, бе, да. Да, е, е така. Е, какво така, как ще гребнеш така това, не виж, че е сух? Да, си ми жут също. Това за тортила. Къде го отворих са? Е, мира си много. Ай, яш. Какво ще кажеш? Това ти смредя теб. Слада. Дарно слада. Да не би да трябва още нещо да сложим. Не, ти това. Но това какво? Оринч. Това... Не, аз си имам сок чирес. А, може по-голям. Добре, дай направим първо твоето, че е по-малко. Дай го сгреме това нещо. Дай. Бака, а, трябва да... да се е сготвило това нещо. Смрът. Това казвам, че това е по-студено от преди малко. Да. Пълни опазва. Това не е готово. Не, няма го пълни. Това е сурово, че... Ще направим другата стратегия. Коя? Войнишката. А, аз знам и войнишката. Слагай го вътре. Изглежда страхотно. Прилича на ядене за кучето. Нямам търпение да го опитам. А чакай, аз се мога извада. Може да не го вадиш повече. Няма смисъл. Така, сега ще я покажем войнишката стратегия, тъй като не можахме да загреем пакетчето. Давай, действай. Айде. Сега някой ще ни кажа в коментари, че това не се прави така. Ама... Слагай. Че, я че ти не можеш, че спиш и микрофона. Я забрай къде цъкнем. Сега това трябва да се сготви, защото е топло. Добре, оле. Еврела, ти дръж там камерата, тук е да се... А, войника е готов там. Страхотно. Ай, че и сипвам. Ай, и сипвам. Чеки, че нещо не става. Бей натам да го, да го отворим. Пази се, че ми трябва да спор. Не, бе, ти не разбра. Да, бе, разбрах. А бара, пози ножицата, това ти зло. Аз ще го отварям напреко. Това да излея по-лесно. Що сме умни? Чисти си войник, бля. Има там нож. Къде я? Е, там. Дай го. Едно време у казармата... Не е имало такива работи. Сипвай. Това какво трябва да дадат? Това е по-голема смрати от това. Отгарва. Е, аз сега ще го видиш. Стик. Това ми прилича на яденето на Гарфилд. Нощ ми сладки. Трябва да ги смесиме ли? Е, сигурно. Нощ ми сладки па само заради за това нещо. Гледо как ти се жели. Мали смърди отвратително. Кво това? Всички хора къде правят клипа? Много добро, много е вкусно. Страшно. Но смърди на... А това... Мали! Това мое да му е ползване. Ти кажеш така... Майко... Ама не трябва да се смесва, май. Това... Е, това за такото. Сигурен ли си? Не, не съм сигурен. Да го смесваме. Това е ориз с боб. Да го смесваме. Ебе, не трябва, бе. Според мен не трябва. Дай една друга купа. Майко... Не, гледай. Понеже съм гледал много Мастършеф. Страхотно. Да го не беше гледал това Мастършеф. Али... А това не би опитно. Ще бъде много хубаво. Не, аз пирам клипа тук. Време да направим сокчето, което... Затова са били пликчета, ние не знаехме.
12, но малко по-очко. А не трябва повече, пиш половината от хора. Половината, ами добре, ай. Странно е да пробвам това. Може да вземе тучили отдолу в линк в писанието. Бац по него, това там излежа... Какво от троли ти излежа? Къй ми лъжичка? Е, няма човек. Какви? Аз си мисля, че ще има биф. Чакай едно това тук, какво има сигурно. Това е като някаква спагета, ама голяма. Да. Просто равиоли, да, да. Чудесно. Не е толкова зле. Не е толкова зле. Аз си прави твой. Не ми е рез. Време. Да, ти една на теб. А, аз може да си я направя с мала кашкавалчо. Не, не, с това. А с коя две? А я първо го пробвай, първо го пробвай. Това бе, човек! Това е отвратително. Няма по-добра идея. Давай, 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 няма по-добра идея. Ама трябва да излезе цялото. О, да! А, да. Ай, състезавам, искаш? Не! Ай, ай! Не! Айде! Не искам. Айде, бе! Не искам, бе, човек. Добре, бе, айде, бе. Какво състезавам? Кой ще го излезе по-бързо? Съгласен ли си? Мога да бие, кой ще повърне по-бързо. Айде, ай, състезавам, искаш. Ама и ответе слагаш, и ответе. Виж, мажеш тук първо и от другата страна такова. Е, ама какво отлавя ти си, бати, глупак, гледай се. Аха. Е, ако некой му реши брилянта идея си купи такова, не дейте. Я не знам дали снимам, сигурно снимам. Виж дали снимам, защото това сега го едем пред камерата. Уж. Да се състезаваме и накрая. Не, не, аз не съм състезаваме. Състезаваме се? Че и да вие казвате ли снимам. Ако не снимам и трепа, го пробвам направо, що трепя. Добре, виж моето как съм го намазал, ето. Ай, само ще и ти твой. Е, твойто гледай какво изглежда. Добре, няма значение, състезаваме се. Съгласен ли си? Не. Съгласен си? Стой, стой. Съгласен си, е добре, съгласен съм. Айде. Стой, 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 стой. Е, ти гледай какво бъди. Е, нали си го и ти. Добре, айде. Три, две, едно, старт. Добро, ля. Мога да се си лиген. А, майко, не може да го бъкне това, какво ще имам да беше? Плика, плика! Плика, плика, плика! Дай го! Дай го, моето! Ама не, аз го дърчам и гълтам по малко и усещам как си повръщам устата. Това е отвратително. Имаш кръв. Но това даже, това е люто. Който е много по-гадно от моето обаче. Да. Да си бе направи това по-бърно. Едно така. И малко лева ти дадоха вече. Къде от тези сиренци? Сиренци. Сиренци. Ще ми покалеса. Да, много страхотно всичко. Заслужаваш си. Заслужаваш си. Сокиш са моите поне лубо. Моето като... Да. Знам, а? Това е целият пикора. Надявам се да ви хареса, защото на нас не ни хареса. Двоедни дема ставаме. Ще си мажеме сандвича, ако стане с... По-добре да си бяхме мази сандвича на мандаринчество. По-добре бе се обгладим това дема. Бъде много. Благодаря ти, който лайк, абонирайте се, не си взимайте биф тако и равиоли. Ако си взимам промокода, промокода G19 в озон и дезотоп. Искаш? Искаш малко. Е, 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 шампиони, за да е такво. И го повлено после, маме. Събота снимаме много готин клип, така да е в петъка. Ще ходим, ще търсиме дух в едно село. Така че, ако няма клип в събота, да се знае какво стана. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's